Здравейте хора, познайте какво ще правим днес. Ще отваряме лавабер пратка, малко ASMR. Ето го лавабер знака. Къде е логото или не знам как се нарича. Малко ASMR. Ето лавабер знака. Го обърнем, не знам защо. Така, стига толкова. Сега вземем едно ножиче, за да може да отворим лавабер пратката. Сега на 3. 1, 2, 3. О, защо никога не ми се получава? Значи всеки път, като отварям пратка и така става. Добре. 1, 2, 3. Аз ви казвам, че всеки път става. 1, 2, 3. Вау! Вижте сега. Има едно пакетче. Второ пакетче. То е с манго и с какво беше. То е с кокос. Това е с шоколад. Това е с кока-кола. И едно с горски подобни. Тук има една картичка с подписи, без нали нищо, защото и аз не знам защо. Има една лавабер кутийка.